Нашата мисия като млади хора трябва да бъде да задържим всички наши връстници и млади хора в България. Да не ги оставяме да търсят по-добър живот навън, а да осигурим този по-добър живот тук в България. Заради това сме поставили 3 основни политики в тази посока и те са първа работа, първи дом и първо дете. Това е старта в живота на всеки един млад човек. Старта, който липсва в момента в нашата държава. Това означава човек, когато завърши училище, да има какво да работи. Образователната ни система не отговаря на нуждите за бизнеса. Именно тук, тъй като не сме говорили още за образование, държа да кажа, че в нашата платформа фигурира и връщането на дуалното образование, или както повечето от нас го знаят като професионално. Именно за това да имаме повече кадри и да привличаме модерни инвестиции. Ние знаем какви са проблемите на нашето общество, на нашата генерация, както се казва, и ние оттам нататък изготвяме политики, за да реализираме младите хора в България, за да ги задържим в България, за да им помогнем да се развиват, защото ние най-добре знаем кои са нашите проблеми. Няма как човек на 60, на 70 години да знае какви са моите проблеми, както аз няма как да знам какви са неговите, защото живеем в различни ери вече. Действително от 15 години настояваме да има млади представители в листите на челните им места. Сега има. Аз ви гарантирам, че аз и Габриел ще направим всичко по силите си, за да оправдаем това доверие и на следващите избори да има не 2 водачи, 22 от 30 избира. Мисля, че е достойно представителство за младежкото обединение. Благодаря ви и весел празник!